Здравейте, ние сме Чист интернет. Зад инициативата стоят млади българи с познания и опит в информационните технологии. Ние сме аполитични. Единствената ни цел е да се борим реално срещу троловете и фалшивите новини. Причината да не излезем на светло е, че данните, които разкриваме, ще са доста неудобни. Истински проверими, но неудобни. И не желаем работата ни да бъде спряна в зародиш. Последните месеци темата за троловете и фалшивите новини стана особено актуална. Някои медии я експлоатират за манипулация и автореклама в стил "Крадецът вика, дръжте крадеца". Други се опитват да образоват хората как да разпознават фалшивите новини. За първи път от години ние ще разкрием кои са някои от най-активните тролове в българския интернет и кой стои зад тях. След получен сигнал на страницата на Чист интернет и няколко седмично разследване, установихме най-активните тролове в родния Фейсбук. Общото между всички тях е, че се използват за политически цели и насаждане на страх, главно за прокарване на тези на БСП, проруска пропаганда и ксенофобия. Безспорно най-активният трол е Адриан Димитров. Зад това име стоят минимум 29 идентични профила. Клонингите се създават за резерв в случай на докладване и блокиране на някои от активните профили, които се използват за тролене. От юни до октомври 2015 постовете на Адриан Димитров са с крайно антиромска и ксенофобска тематика. В края на 2015 започва налагането на нови теми – гражданска война, терор в Европа, корупция и световни конспирации. В началото на 2016 фокусът се измества към пропаганда за БСП и величието на Путин и Русия. Тук изниква въпросът: възможно ли Адриан да е претърпял катарзис? От националистически да е преминал към леви, панславянски възгледи и да подкрепя столетницата. Възможно е, но данните показват, че новата посока на Адриан е съпроводена с изключителна активност, достигаща до над 9000 публикации за месец. Това прави средно по над 12 публикации на час и то при условие, че Димитров никога не спи. За 2 години тролът е навъртял над 85 000 публикации. Детайлната разбивка показва, че в някои случаи постовете стигат до почти 60 на час. С други думи, физически е абсолютно невъзможно един човек да стои зад онлайн самоличността на Адриан. Статистиката показва, че Адриан е силно фокусиран и публикува положителни материали за 5 личности. Водачът на листата на БСП в Сливен Таско Ерменков, следван от Владимир Путин, лидерът на БСП Корнелия Нинова и члена на изпълнителното бюро на партията Атанас Зафиров. Кой е поръчителят на троленето и пропагандата? Таско Ерменков или Владимир Путин? Не се ангажираме да кажем, но успяхме да установим кой стои зад трола с много самоличности. Много от профилите Адриан Димитров са приятели с Стефан Пройнов. На стената на последния видяхме, че се представя като мениджър на Булпрес ЕООД. Проверка в търговския регистър показва, че фирмата е шуменска и е регистрирана на името на 20-годишния Адриан Николаев Димитров. На Фейсбук страницата си Булпрес се хвалят, че са изградили над 400 страници и групи, както и че оперират в над 100 публични и над 50 тайни групи във Фейсбук. Част от тях са новините от България, само за истински българи, социален свят, единна България, репресираните от ГЕРБ и много други. Чрез тях профилите на Адриан разпръскват до стотици хиляди българи фалшиви новини, тезите на лидерите на БСП и прокремълска пропаганда. Чист интернет пита: получава ли пари Булпрес ЕООД и в частност Адриан Димитров и Стефан Пройнов за онлайн дейността, която развиват? Откъде идва финансирането и стройната организация довела до над 85 000 поста от свързани профили на един човек? Знаят ли Корнелия Нинова, Таско Ерменков и Атанас Зафиров за съществуването на Адриан Димитров и неговата дейност? Има ли връзка между гореспоменатите личности и шоуменът Слави Трифонов, при когото също има осезаем пик в позитивните коментари на Адриан? Отговорите на тези въпроси могат да се търсят от споменатите лица, а и на телефона на Булпрес ЕООД. Чисти интернет е готов да предостави цялата информация от разследването на журналисти и медии. Търсете ни през страницата Чист интернет. Очакваме следващите ви сигнали на нашата страница.